Анджело е върхът. О, Питър, помня първото преспиване. О, трябваше да се сприятелим с чудовищата в гардероба. Помняш ли си това? О, чудовища! Стига, Анджело. Питър, чудовища не съществуват. У нас може би. Но, Купър! Няма чудовища. Точка. Знам ли магазина? Приятелко, картата на мола ми е отпечатана в ума. Да. Оп, пристигнахме, момче. Някой си купи същия Мама ще пуловер. се върне утре и ще те вземем. Все пак проверете под леглото. Отбелязвам. Анджело, стига вече. Чао, алигаторе! Чао, татко! Чао на Добре, тъй като се държахте добре до сега, освен това за чудовищата, ще заведа и двама ви по магазините. Ще затварям. Правилно ли чух? Да, абсолютно. Тогава бързо! Молът затваря в 10. Времето тече! Юху! Най-после ще имам пони! Не. На квадрат. Нощ в магазина. Толкова неща, а толкова малко време. И нищо не си харесвам. Хей, татко, колко време имаме? Сега е 11. Май скоро ще затварят. Добре, още една дреха и... 11? Тук затварят в 10! Татко, Анджело, ставайте! Магазинът е затворен, сами сме! О, не! О, не! Не мога да дишам! Как ще излезе от магазина? Помощ! Изразходвала съм си минутите! Почти ми е свършила батерията. Без паника! Да не звъним на мама, направо ще се побърка! Тя остави теб да се оправяш! Добре, имаш право. Разумен съвет, Анджело. Ти какво предлагаш? Да викнем техните на Купър. Те ще помогнат, а мама няма да разбере. Чудесно. Ясна мисъл в кризисен момент. Харесва ми. Ало! Купър! Здравей! Бащата на Питър. Да. Хей, дай ми да говоря с родителите ти. Много е важно. Не могат да дойдат. Заети са да се бият с чудовища. Не се получи. О, батерията ми почти свърши. Вдигни телефона. Вдигни телефона! Здравейте, нямаме до неделя. Оставете съобщение и ще ви се обадя. Скъпа, аз заведох децата в мола, не всички, само Елена и Анджело. Питър е при Купър, добре е, и ние... Татко! Сме затворени през нощта. Батерията падна. Дано да се измъкнем. А може би не. Хей, мисля си, няма ли да е страхотно да прекараме нощта тук? Зловеща мисъл, но ще си прекараме невероятно. Да, ще пробвам всичко, което искам. Най-после. А аз ще пробвам инструментите, които искам, но са само мечта. Чакай, за какво говоря? Искам спортните уреди. Исках да кажа... Добре, трябва да намерим охраната. Погледнете го само, той спи на работа. Хей, странно. Това не е обичайната охрана. Какво? Познавам по име всички в този мол. Да. Много съжалявам, но... Татко, Какво? ако... Какво? Ако вместо да го будим Ние какво? малко се позабавляваме първо? Тоест? Тоест, целият магазин е на наше разположение. Моля те, кажи да, кажи да, кажи да. Чакай, преди да отговориш. Ме изслушай. Имаме възможност, която се пада веднъж в живота. Ако събудим охраната, тя си отива. Бум! Бум! Просто е така. Просто е така. Представи си само, целият магазин е наш. Наш. И цяла нощ ще му се радваме. Добре, да го направим! Добре. Но не цяла нощ, само за час-два. Страхотно! Добре, но първо да определим някои правила. Не, татко. Първо, трябва да си гарантираме едно, как да го кажа, успешно приключение. Видяхте ли? Откъснах страници от каталога на магазина и покрих с тях камерите. Ако охраната се събуди, всичко ще изглежда нормално. Кога започва забавата? Да, основните правила. А. Движим се заедно. Отбелязвам. Б.
не чупим нищо, защото който чупи, купи. Май така се казваше. И то с джобните си. Отбелязвам. И В. За да не разберат, че сме били тук, оставяме всичко както го намерим. Отбелязвам. И накрая Г. За да е честно, ще се редуваме един да води, другите двама. Звучи честно. И другите правят това, което каже водачът. Каквото и да е. Звучи добре. Нека да го направим. Камък, ножица, хартия. На 3. Готови? 1, 2, 3. Камък, ножица, хартия. Аз печеля! След мен! Чакай, какво? Хартията бие камъка? Не. И ножиците бият хартията по всяко време. Камъкът бие ножиците, това е несъмнено. Ей, върни ако се тук! замислиш, всъщност... Ножиците побеждават ножицата винаги хартията. бие хартията. Уху! Аз вече се забавлявам невероятно! Ще мога да пробвам всички дрехи тук! Инструментите! Какво съм си мислил? Отдръпни се, ножице! Време е за камък! На косъм бяхме. Ти малък! Ей, какво правите? Ей, спрете! Ей, вие там! Спрете на място! Кои сте и как влязохте? Я кажете, какво сте намислили? О, ти сигурно си охраната. Уоли! Да, точно така. И пак ви питам, кои сте вие? Само човекът, който те не е. Аз съм собственикът. Забрави ли? А? Беше толкова отдавна, че не позна шефа си. Прегледай си очите, старче. Уоли, аз съм. Проверявам охраната, старче. И... нека ти кажа, ти вършиш страхотна работа. Да, благодаря, шефе. Толкова е страхотна, че те освобождавам за тази нощ. Нямам нищо против. Точно така, нямам нищо против. Татко, това беше зашеметяващо! Изумително! Ти го убеди, че си собственикът на магазина! Ха-ха! Татко не е изгубил магията! Вече нямаме притеснения и можем да се забавляваме качествено. Вижте това движение! Точно така! Мога да потърся! Вижте това! Това беше най-хубавото ми изкарване! С вас двамата. Така де? Обичам те, миличка. Да, татко, това беше повече от велико. Направо супер велико! Определено. Помня как се забавлявахме и ние. Помниш? Помниш ли каза? Не помня. Не помня. Не помня да съм се забавлявал така. Аз също, татко. Лека на... И на теб, момчето ми. О, мама се прибра. Случи ли се нещо, докато ме нямаше? Прекарахме си невероятно. Чичо Уоли изобщо не се е променил. Уморена съм. Аз също. Аз си
имам най-готините родители на света. Трябва да продължа традицията с моите деца. Но сега ще ми бъде трудно да скрия, че знам тяхната голяма тайна. Кой да знае, че татко е такъв гений? Какъвто бащата, такъв и синът. Готово! Много ви благодаря, че ще гледате тирамису за 2 часа. Няма проблем, Кати. Ние просто обичаме котки. Но не колкото вкусните кексчета на Кати, с които тя обеща да ни плати. Тирамису е едно много сладко котенце. Нали, миличко? Да, много сладко. Добре, чуйте сега какво ще правите. Ще я храните на 3 часа с малките гранули. Олеле! С големите. Вече усещам вкуса на кексчетата. Розова основа, ванилов пълнеж, шоколадова глазура. Това е всичко. Ще се видим в 4. Това ще е лесна работа. И то с награда. Хванете котката! Анджело, ти нали имаш котка? Какво предлагаш да правим? Котките са независими. Не е нужно да правим нещо. Ще се забавлява сама поне час. Какво по-лесно от това? Ей, Джо мама, имаш си другарче. Не изглежда добре. Така ли? Лола, пази се! Леле, за малко. Видя ли ногтите на това нещо, като на касиерката в магазина? Добре, имам план. Ти я подгони, а аз ще гледам да я хвана, когато опита да се измъкне. Не мога да се доближа до тази котка. Тя е луда. Да, права си. Трябва да измислим как да я успокоим. Аха, музика! Ще й пусна мелодия, която да я успокои. Какво да ти кажа? Познавам котките. Изключвам! Анджело, помогни! И аз за това щях да те моля. Ето я, върху кофата е. Осъзнаваш ли, че ако избяга, Кати ще ни се ядоса и ще останем без кексчета? Тогава да я прилъжем. С сирене, скумрия. Рибатон! Мирише ужасно! Поставихме стръв. Можем да започваме. Действа! Мисля, че ще повърда. О, действа! Прекалено добре. Колко ли котки има там? Не знам, но поне хванахме тирамису. Май не сме. Ела, котенце, няма да ти навредим. Тирамису! Ела тук! Тирамису! Викаш ли ги по име, котките не идват. Само кучетата. Щом знаеш толкова много, покажи какво можеш. Ако искаш да хванеш котка, трябва да мислиш като котка. Мяу! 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 Мисля, че Тирамису каза, това хлапе е доста странно. Да, много смешно. Какво правиш върху буклупчинската ми кофа? Търся котката на Кати. Ето я! Хвани котката! Ей, досадни хлапета! Върнете се и вдигнете кофата! Уау! Уау! Какви ги върша? Не мога да се равнявам с тях! Такси! Виж, ей там! Задръж рестото! Не дей! Кати е на йога. Дано не види нито нас, нито котката.
Край с нас, ако разбере, че тирамису е избягала. Прави точно като мен. Стойте в тази поза 5 секунди. 5. Трудното сега е да хванем тирамису без да вдигнем шум. 2 и 1. Сега преминете в поза лотос, сложете ръце върху коленете и гледайте право пред себе си. Затворете очи, поемете дълбоко въздух и се отпуснете. Сега легнете, вдишайте бавно, издишайте бавно и се отпуснете. Сериозно се потрудихте днес, сега се отпуснете. Пуснете правилно. Ей, съберете ми буклука! Не се говори в часа по йога. Аз забравих думите на Ом. Някога опитвали ли сте тази йога поза? Стареца бяга! Ей, там е! Не сега, Лола. Ето я къде е! Да. Ей, тирамису, виж, мишка. Цър, цър, хайде, това е мишка. Тя идва! Съжалявам! Няма нищо, още е в магазина. Сигурно любимият ти канал е Мишка ТВ. Цър, цър, аз съм Мишка и съм много вкусна. Ето ме на телевизора. Чуйте ме! Почистете буклука в двора ми! Ей! Ей! Дали ще се получи? Шегуваш ли се? Кога мой план се е провалял? Добре, не ми отговаряй. Ето как ще стане. Ще я примамим с кълбо от прежда. Привличаме тирамису и бум! Готово! До кога ще си говориш? Тя идва! Да го направим! Котенце! Ела тук, коте! Йо, пази се! О, не! О! Ще я хвана като скочи пак! О, чакай! О, почти! О, не! За малко! Пак и се размина! Моя буклук! Почистете! Деца! Имам нужда от сладолед. Ще трябва да й кажем, че тирамису избя... Ли Кати ще ни даде по едно кекче за това, че й казваме истината? Едва ли. Как мина всичко? Виж, Кати, трябва да ти кажем нещо. Анджело иска да каже, че ние не сме виновни. Виновни сме. До някъде. Но опитахме всичко и... Тирамису? Явно халюцинирам от липса на кекчета. Тя може ли сама да се прибира? Да, казах ви, че може. Така ли? Добре, чуйте сега. А когато се изгуби, сама се връща у дома и това е всичко. О, да! Естествено, че помним.
О, явно ви харесва. Ще я гледате ли и утре? Не. Но ще има ли награда? Да, няма да ви ощетя. И пак благодаря. Приятно хапване. Тръгвайте. Да! Аз искам какаовите. Аз ще взема с шоколадовата глазура. Аха! Ето къде сте! Кексчетата! Кексчетата! Кексчета? Какво ще правим с буклука? Ами, не ме интересува буклука ми. Гоних ви, защото си търсех някакво занимание. Явно всичко се идва на мястото. Записът е осъществен в студио Александра Аудио. Изпълнителен продуцент Васил Новаков. Преводач Снежана Славкова. Ролите озвучиха актьорите Елена Пеева, Дима Пройкова, Теодора Пеева, Стоян Алексиев и други. Анджело! Анджело! Идеален план с идеален край. Следва нов начин за спасяване на света. Приготви се